началото чу се господина, добре ви каза какво беше Витоша, до някъде може би обезлесена, гола. Там ние шопите си пасехме говедата, действително, така е. И за сведение ще кажа, че може би помня и това време, макар че бях доста малък. Помня как Антон Югов забрани тази паша. След това помня как като ученик ходихме и залесявахме, и то доста. Така че имам до някъде, може би, и принос към днешното състояние на Витоша. Макар че тук сред нас има хора, които имат приноси за още по-днешното състояние на Витоша, което не е най-добрите. Но това отделно ще бъде предмет на разговор и няма много да ви ангажирам с внимание, с разговори, тъй като ще си запазя правото ние да излеземе с по-конкретно, по-подробно и мотивирано писмено становище. Само ще ви кажа, че тъй като ние в момента разсъждаваме и третираме един въпрос, който е изключително сложен, и за да можем правилно да приложим нормативната база, казвам ви го като юрист, то преди всичко трябва да имаме граници. Ще ви дам един малък пример, не знам доколкото ще е подходящ сега, току-що ми дойде в акъл. Ако ние ще трябва да прецениме в един апартамент, кое за какво ще бъде използвано и какво ще прилагаме, то ние предварително определяме. Това е баня, това е хол, това е спалня. А ние имаме един национален парк. Този национален парк в момента е без граници. Казвам го най-отговорно, тъй като има уж определени граници, но тези граници са толкова размити и толкова неконкретно, че се нуждаят от абсолютно актуализиране и прецизиране. Ние в момента имаме противоречия, имаме и спорове, казвам ви го като представител на хора, които имат и собственост на територията на Витоша, имат и около Витоша, и в момента не се знае кои имоти са в или извън Витоша. А освен това, за да може правилно да се приложат нормативните актове, цялата нормативна уредба, тъй като ние имаме ЗУТ, който третира урбанизирани територии, за строителни граници, а имаме и закон за защитените територии, където трябва да се приложи за националния парк. Макар че този национален парк някога беше народен, очудващо е, че вече не е народен, не знам нали народа има достъп до този парк, вече е национален. Природен. Така ли? Природен е последно. По едно време, да, благодаря за поправката. Ами ако е природен, още по-задължително е тогава. Да внимаваме с природата. Някой каза, че ни било дар. И в едно време Витоша беше нещо прекрасно. Помня го и като дете, и като юноша. Работил съм по тези алеи. Изкарвал съм си в ваканциите и като ученик, и като студент след това по някой лев. И помня архитект Масларов, може би тук ще има негови колеги, които също го помнят, под чието ръководство Витоша беше в отлично състояние. След това се започна едно ръководство, няма да цитирам от кого и как, тъй като вие предупредихте предварително да нямаме точно тези въпроси, да не стават разговорите. И господин кмета на Железница спомена за природните бедствия, които сполетяха Витоша. И тези природни бедствия, хубаво, природата няма спасени от тях. Но покрай тези природни бедствия ние допуснахме да навлезат фирми, които уж трябваше да почистят потрошените дървета, не във ветровала, говоря за нашата част. Те не влязоха обаче да почистят, те влязоха да орежат и в момента през Драгалевци минават цели композиции от прекрасни дънери с повече от метър диаметър, може би, и се извозва дървен материал, а пусната и много сериозна тежка техника, която пък унищожи цялата инфраструктура, която с десетки години беше изграждана. Това е положението. Да не ви ангажирам повече, да не ви отегчавам, ние ще излеземе с писмено становище, тъй като